Здравейте, драги приятели, аз съм Илиан Маринов и в днешното видео правим още едно интервю. В дълъг формат. Интервю с предприемач, който, по-точно която, защото говорим за Лина Андреас, създава бизнес, свързан с сапунджийството. Да, буквално тя прави, произвежда сапуни и е създала бранд, който е много по-различен от стандартния, въпреки че... Какво ви обяснявам? Идеята е доста странна като цяло, но ми се струва гениална. И в това видео на практика искам да ви запозная с Лина, искам да поговорим за нейния бизнес, дори си говорим за тъмните страни на бизнеса, как се справя тя с проблеми и аз, с трудни ситуации, бърнаут и тем подобни теми, които смятам, че на всеки един от вас, който занимава с бизнес, му е важно да знае за тези неща и е всичко е практично ориентирано, но и психологически ориентирано. Така че вярвам, ще бъде страхотен материал, който не толкова лесно можете да намерите някъде другаде. Нека направо започваме. Здравей, Лина. Не петъчки. Здравей, Юли. Благодаря за гостоприемството. Изненадах я с стах на интервюто. Да почнем така. Да. Да отворим по-интересно. Това е Лина Андреас. Аз Здравейте. Съм Юлиан Маринов. Мен може би повечето не познавате. И в тази серия от видеа каня някой, който го считам за необикновен човек, защото е вид предприемач. Какъвто и да е тип вид предприемач. Човек, който има собствен бизнес, пристрашил се да го направи, пристрашил се да... Все още не се откаже, който и да е предприемач. Всички, които са в серията, все още не са отказали. И като продължаваме да се борим. Точно. Така че, Лина е още един предприемач, но тъй като тя, между другото, готвим от нещо при нея, че тя много умело разказва за това, което прави, в този случай аз се постарая да съм този, който по-малко говори, защото пак аз имам някакъв проблем. И обожавам да говоря, и дори като говоря с някой, записваме видео уж за някой, и аз повечето време аз говоря и... Аз имам същия проблем. Допълвам нещо. В този случай видеото е за теб, ти трябва да разказваш, така че такава първи ми знак, ако говоря много. Здравейте, както много умело Юли ме представи, казвам се Лина Андреас, аз се занимавам с изработване на сапуни. Това е нещо, с което се занимавам вече близо 3 години и половина. Да, като считам и периода на така, задкулисните разработки. Иначе на пазар сме от 2018 година. И ние изработваме натурални сапуни, натурална козметика с доста ръчен елемент на работата. Фокусираме се върху това да правим продукти в малки партиди и всичко, на всичко да обръщаме адекватно внимание, грижа и така да запазим... Как да го кажа, така автентичността на това, което вършим. Точно и... автентичността. Да, абсолютно. При мен така, това, което ми донесе една голяма доза сигурност, когато стартирах, беше, че не започнах, както повечето предприемачи тепърва се борят с стартиране на фирма, счетоводните аспекти и така нататък. При мен успокоението беше, че можех да работя през фирмата на нашите, тъй като реално аз работех при тях 2 години. Те също се занимават с производство на сапун, но там работата е малко по-механична, така малко по... Говорим за производствен мащаб там. Нещата са доста по-индустриални. Да. Да. Ти си бил на гости, виждал си всичко как изглежда и просто аз, както споменах, работех там 2 години и продължавам да работя там и да помагам и тази част от нещата, но просто в един момент... С коя част от нещата? Ами, като цяло с продажби, с производство, с логистика, с... С доста неща се занимавам и в техния бизнес, защото той е малък семейен бизнес. Ние сме 4-5 човека като цяло там и наистина всеки носи по няколко шапки. Просто всеки върши повече от една роля, което е доста... Как да го кажа? Натоварващо, предизвикващо, но също много ти дава, защото всеки ден ти е супер динамичен, всеки ден учиш нови неща, сблъскваш с нови така, предизвикателства, запознаваш с нови хора и определено ми харесва много. Но това, което в един момент установих, че много ми липсва, е някакси елемент на творчество в работата, защото всичко е малко или много...
как да го кажа, просто малко е праволинейно, не знам дали... Ваше, чакам, ако ние в момента говорим за творчество в създаването на сапуни. Да, на там тръгнаха нещата. Но точно... Значи, тук половината хора ще затворят видео, другата половина ще отворят устата и кажат, какво? Чакай сега, искам да знам още. Добре. Обаче, тук да вметна само нещо, на практика това, което тя разказва е, че семейството имат тип фабрика за сапуни и всякакви подобни козметики, но когато тя казва, че бранда, за който говорим днес, е по-хендмейд, има предвид съвсем буквално хендмейд, защото гледаш една цяла фабрика с всички необходими оборудвания, складове, зали, машини, обаче накрая има една малка стаечка, която всъщност е като една кухня от апартамент. То всъщност... Като квадратура е супер малка, наистина. Ако не знаеш какво е, ако покажем една снимка, хората ще решат, че е някаква кухня в някой апартамент. И всъщност там на това място тя абсолютно 100% ръчно и поединично създава тези хендмейд сапуни. Което за мен беше впечатляващо, защото някакси в момента, като кажеш хендмейд, не означава, че ти наистина... В смисъл, рядко означава ти наистина да направиш с ръцете си всичко от буквално от рецептата, защото ти си измисляш и рецепта, която според теб е по-добра, олицетворява това, което ти искаш да постигнеш и така нататък. Смесваш материалите и след това това нещо се превръща в една такава буца сапун, която тя с една струна от китара ли беше? Да, с струна от китара, точно. Да, тя всъщност нарязва тази буца сапун на сапунчетата, които... Кава, нямахме ли там ни сапунчета? Сапуните пристигат. Всъщност тя ги донесе, за да не ги подари, но всъщност ще отворя направо един, за да го покажа. И като ги нареже, ухай страхотно, като ги нареже става ето това нещо. И ако го погледнете отблизо, реално си личи, че е нарязано, не е заоблено като тези в магазина. Виждат му се ръбчетата и недостатъците, малките така очарователни елементи, къде какво е. И това няма как да го направиш с машина, може би, толкова perfectly imperfect. И това е малката, виж колко малко вметка, колко говоря, но това, което иска да кажа, че когато тя говори за handmade, тя говори за наистина хендмейд. Нещо, с което повечето хора не сме свикнали да означава точно това. Да, наистина... Обаче аз ще върна малко назад. Добре, как... понеже знам историята, и може би ти знаеш, тъй като знаеш, че знам историята, прескачаш някакви детайли. Може би да. Окей. Аз поне тук малко ще съкратя нещата. Ти си живеела в Англия. Да. Върнала си оттам с Мартин, който е съпруга ти. Да. Обаче... Въпреки че, нали, освен че ти помагаш в семейния бизнес, си решил да създадеш различен бранд. То е в същата фирма, документално всичко едно и също, но е различен бранд, да, който е handmade. Да. Обаче около бранда има няколко интересни детайла. Да. Разкажи ми за тях. Значи на първо място, както казах, за мен беше този... как да го кажа? Просто този... Това търсене за творчество и за креативност. Просто нещо, което, така да се каже, да ми храни душата. Дали много поетично се изразявам, но мисля, че разбираш какво имам предвид. И имах също нужда да създам нещо, от което малко или много да имам контрол над него. Просто аз да реализирам идеи, които имам, да изградя нещо, което го изграждам по начина, по който аз си го представям. Колкото и да ми е трудно да го вербализирам, това като идея, като концепция, просто се получава така, че имаш някаква идея в главата си, трудно ти е да я обясниш на другите, просто трябва да го направиш, да им покажеш. И при мен се получи горе-долу по този начин. И това, което си го представях от самото начало като концепция, е наистина бранд, който да бъде handmade, малък по избор, да бъде изцяло натурален, както казах, с много селектирани съставки. Държахме да работим с изцяло веган съставки, да не използваме палмово масло също така. Това беше много важно за нас в самото начало и също държахме много да имаме благотворителна кауза към продуктите, защото смятаме, че
говори много на ние, макар че основно съм аз случая, както се забелязваш, но наистина като решихме, че това е много, много важно като цяло за, за марката, да имаме аспект, който подкрепя обществото, в което сме. Ние неразривно сме си част тук от българската обстановка, от българското общество, и като един от социалните проблеми за мен е това, че нашето състаряващо общество и старите ни хора просто няма много подпомагане към тях. Не живеят много достойно, не живеят много подкрепено. Особено хората, които са в отдалечените селски райони, при тях е наистина много тежка ситуация като цяло. И това наистина е нещо, което ме връща някакси назад в миналото. Създаваме ни такива спомени за начина, по който аз съм расла с моите баба и дядо, начина, по който те са ме гледали, и начина, по който те са ми давали любов, възпитание, грижа и така нататък. И колко ми се иска някакси ние сега, като вече по-зрели хора, да се отплащаме на, на тях като поколение и да им помагаме с каквото можем. И започнах да търся наистина партньори, които се занимават точно с този тип дейност, и намерих благотворителна организация, която точно имаше проект, който наистина описа това, което аз търсех. Те помагат като организират социална помощ в вид на домашни помощници, които отиват в дома на възрастния човек, помагат му да се изготви, да се изчисти, пият кафенце с него, гледат сериали, говорят си. Ако примерно има нужда от помощ, въпросният възрастен човек, ако му има нужда от медицински прегледи и така нататък, те му асистират също. Помагат с административни неща, ако примерно трябва да се върши нещо малко по-бюрократично, ако примерно човека няма много идея как това да се направи, те с това асистират. И просто много ми хареса като отношение към дейността като цялостен проект и решихме да работим с тях. Казват се Because е организацията, с която работим. Проектът основно работи в Северо-Западна България, където мисля, че на повечето тези зрители ще има ясно, че ситуацията е доста по-тежка в този район. Просто има голямо обезлюдяване и наистина хората, които са останали там, не живеят добри условия. И така, решихме, че ако ние ще растем, ще помагаме и други да живеят по-добре, че нас. Но, значи, когато червя се, правилно ли разбрах, когато човек си купи този сапун, примерно, който е с активен въглен беше, този първи, този втория, който тя носи, но когато човек си купи този сапун, процент от печалбата ви отива към тази организация. Да, за момента е процент от продажбата. Така че, реално, примерно, ако този сапун на цена 7,90, 5% от тези 7,90 ние даряваме, което в момента, така ще навлезна, може би, в малко по така финансова територия, но в момента ми е малко трудно да се да работя в проценти и просто обмисляме сега от 2020 година да въведем просто фиксирана стойност, която даряваме, примерно 50 стотинки на продукт. И мисля, че така ще е много по-лесно запомнящо се, на начин е много по-лесно да си калкулираме даренията в края на всеки месец и просто така някак си ще бъде малко по-ясно. Просто какво човек реално дарява, когато си купи един продукт. Просто си го пише на кутийката. Да, защото ако пише 3%, примерно, и той ти почва да смяташ колко е. Колко стотинки са, да. Ами може направо да го пише на дори на самата упаковка. Точно това мислим да въведем сега в видните месеци. Просто такива неща, които някакси в процес на работа сме установили, че излишно са утежнени, може да бъде много по-просто направено. И така, това е едно от нещата, върху които ще работим скоро. Е малко така да. Просто да улекотим като цяло нещата и да бъде много по-лесно за човек, който види продукта на рафта в магазина, който не знае нищо за нас, просто да го види и да си каже, е, колко готино, нали? Супер! А не да си тиги да смята, бе, това колко процента е, тук нещо странно ми звучи и така. Да, един приятел, между другото, с който утре, реално ще записваме видео тук, прави такива промоции, еди колко са процента отстъпка, но много кръглици, вратор на 10%, и хората го питат за това, всъщност колко е отстъпката. Да. Така че може би е по-добре да простим нещата, не знам, явно повечето хора им е трудно да смятат по този начин. Не сме ходещи калкулатори, абсолютно. Да. И, окей, до тук, реално това, което ми разказа е, как да кажа, нещо, което, начинът, който би го разказвал на човек, който
просто те изслушва и му е интересна историята. Обаче аз сега, след като го разказа всичко това, искам да навлезем в това, което нормалните хора може би не ги интересуват. Mm-hmm. Първо, честно казвам, няма да задавам банален въпрос от рода на как ти хрумна да създадеш такъв бранд. По-скоро ще питам какво направи, за да го създадеш. В смисъл, стъпка по стъпка. Ако някой сега в момента има идея за бранд, за... паста за завет. Да. Измислям си нещо. Да. Окей, от този момент нататък какво прави? В смисъл, защото аз тук виждам един завършен продукт в опаковка. Виждам дизайн, виждам цветове. Има някаква цена, има някакъв процес на изработка. Откъде почваш реално? В смисъл, започваш да си рисуваш идеята или започваш да смяташ с калкулатора или започваш да... Нали, от коя част на целия бранд започваш? Да. Разбирам какво искаш да му питаш и това наистина е нещо, което при мен се случи с много проба и грешка, защото не съм сериен предприемач, така да кажа. Mm-hmm. Просто мисля, че това за някои хора дори е прозвище. Прозвище ли е думата на български? Да. Ами, призвание, може би призвание е по-добре, да. Просто някои хора са наистина добри в това да стартират бизнеси, знаят най-краткия път от точка А до точка Б и го постигат наистина много така систематично, бързо, ефективно и така нататък. При мен не се случи така. Просто аз съм малко по, може би, емоционално мислещ човек, спрямо, нали, по-рационално мислещите хора и съответно каквото започвам да го правя, някак си го усещам преди да го премисля. Не знам дали разбираш какво се опитвам да кажа. Когато получих така някакси факса за тази марка, започнаха да ми се въртят различни неща в главата. Някакси наистина не знаех и аз къде да подхвана. И започнахме в интерес на истината. С съпруга ми така си прекарвахме вечерите вкъщи, като си мечтаехме някакви неща за това, как ще изглеждат запълните марката като цяло. И започнахме от дизайна на кутийките. Просто започнахме от това как може ще от изглежда. Именно, просто тръгнахме отзад напред някакси, но имахме така визия за това как продукта ще изглежда, какъв ще е аромата на продукта, каква ще е кутийката, в която ще е сложен, каква ще е цялостната кауза за продукта. И някакси оттам тръгнахме. И след това някакси стъпките към реализацията на тази цялостна идея бяха просто... Така, искаме кутийки. Къде да намерим кутийки? Започваш да търсиш доставчици на кутийки. Така, искаме материали. И почваш да търсиш материали, за да направиш сапуна. Така, сапуните, знаем ли как да ги направим? Ами, не съвсем, има какво да се желая. Почваш да учиш как да правиш сапун. И звучи много простено, но това е наистина концентрация на две години от, нали, проба и грешка. Просто в момента казваш нещо гениално. Защото... Не, сега ще обясня защо. Као, ние в крайна сметка не публикувахме видеото за стратегията Бекаман, нали? Май не го публикувахме. Въпросът е, че направихме едно видео, в което аз разказвах една стратегия. След това реших да не го публикувам. Защото иска да го запазя за по-специален момент. Може би този момент е сега. Точно това нещо ми се случи на мен и го открих, че при хората, които всъщност създават нещо наистина добро, и в същото време тези, които искат да планират добре, вместо да планират стъпка от точка А до точка Б, да стигнат с стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3, те правят точно това. Те правят дизайна или си представят крайния продукт или крайната услуга и оттам нататък тръгват назад стъпка по стъпка за всяко предишно нещо от какво имат нужда. И за всяко предишно нещо от какво имат нужда. До момента, в който стигат до настоящето, в който си казваш... Да, за следващата стъпка в момента имам в ръцете си това, което ми трябва. Да. И започваш с първата стъпка. Обаче, в смисъл, ти пак го правиш последователно, но го планираш наобратно и мислиш, че ти точно това обясни в момента. Интересно, да. Исках да го включа, защото някой може да си каже, нали, как така първо ще направиш опаковките и после. Аз мисля, че това е една страхотна стратегия, не само за създаване на концепцията на един продукт, а то може и да е услуга, може да е какъвто и да е бизнес, просто си представиш крайното нещо, защото това е единственото, което е ясно горе-долу. Да. Нали, ти го започваш някакъв бизнес, създаваш някакъв продукт,
ти имаш вече някаква крайна концепция, но най-грешното от към време, от към начин на реализация по-скоро е да правиш 1, 2, 3 и да ги планираш 1, 2, 3. Трябва да го направиш обратно и това до сега не съм чувал никой друг да споменава. Така че мисля, че интуитивно някакси, да, ти казваш, аз не съм сериен предприемач, обаче интуитивно се оцелила много, много добра стратегия. Ами, много се радвам. Просто не съм ги виждала тези неща по този начин тогава. Просто някакси така ги усетих нещата навързани. И другото при мен като човек е, че аз съм доста... мисля доста конкретно за нещата. Просто малко ми е трудно да гледам нещата глобално. По-скоро, когато работя върху нещо, мисля супер конкретно върху задачата. И, примерно, за това може би сегментирам задачите на много малки... как да го кажа? Разбивам общия проект на много малки стъпки и така се чувствам, че примерно днес не съм си пропиляла времето в търсене на печатници, примерно, а това просто е една реализирана задача. Но, примерно, това е нещо, което и ми пречи, честно казано, защото понякога просто губя представа за глобалната картина на бизнеса. Се фокусира много върху по-малките така елементи, което има и плюсове и минуси. Да. Айнщайн всъщност е казал, че всеки голям проблем, ако го разбиеш на достатъчно малки части или малки проблеми, е разрешим. Така това че... ме кара да се чувствам много добре. Всъщност, докосваш такива теми, които сега в момента ми изникват до осъзнанието, нали, като неща, които съм ги научил във времето по един или друг начин, а ти просто се впуснала и си нацелила като че ли много, много правилен начин да ги направиш нещата. Със сигурност много, грешка, да, сигурност много хора, които гледат това видео и имат бизнес, ще си кажат, това не е правилният начин, но пък други със сигурност кажат, точно това е правилният начин. Винаги има някакви различни мнения, но според мен си оцелила много, много добра последователност и стратегическо мислене. Благодаря. Обаче, интересно, окей, ти си представила опаковката. Кога, на коя фаза започна да се блъскваш с проблеми? Значи проблемите при нас в началото, от самото начало на започването на разработките, значи проблемите бяха от естество, искаме това, трудно ни е да го намерим в България на определена така, цена, която да бъде... Някаква съставка имаш предвид? Да, примерно съставка или примерно тип машина, която ни трябва. И неща, които примерно гледам така доста информация в основно в Америка, защото някакси там ренесанса на твърдите сапуни и така нататък идва от там. Сега в последните няколко десетилетия и просто виждаш колко е богат пазара на съставки, на оборудване, на всякакви такива неща, които ти трябват за да реализираш продукта. И някакси така ми е малко... гледам с едно такова очакване, с една носталгия ми, с една замечтаност просто към богатия им пазар за тези неща. И наистина виждам как тук нещата са доста по... те първа в една такава начална фаза някакси е тук. Добре, какво направи? Значи, трябва и някакви неща, ти ги виждаш някъде надалеч. Ами поръчвах си ги оттам, просто отдалече и скъпи, чакаш известно време, в един момент те пристигат, но просто наистина малко изисква повече инвестиция финансова и честно казвам и като време, просто защото ти отнема наистина доста повече време да потърсиш нещо, което ти трябва, дали съставка или оборудване. Накрая си казваш, че наистина, че няма шанс да го намериш, където ти е удобно да го намериш и го поръчваш там, откъдето ти трябва, но наистина това беше нещо, което се сблъсках в началото, наистина да реша какъв е момента, какво нивото на риск, което съм така, което желая да поема. Защото, примерно... трудно ми е да го кажа. Просто замислям се така, това задължително ли е на този етап от нашата... От нашата история или може да изчака за по-нататък. И ако, примерно, преценя, че това е нещо, което не мога да преодолея този казус без, примерно, това оборудване, просто... го виждам като нещо наложително, значи, и трябва да го вземем. Да. Но се опитам наистина да анализирам, особено в самото начало, когато нямаш никакъв капитал, който влиза. Просто всичко е инвестиция. И се замисляш наистина, нужно ли е това да го взимам на този етап, или това просто е нещо, което би било готино. Би било много готино да имаме тази той тип презачка, нали? И така, просто наистина трябва да си малко по...
стиснат с парите, може би, не знам как да го кажа. Да, това, не, това е много интересна тема. По-економически да мислиш. Защото има, знаеш, това, и това е много хлъзгав терен. Много хора от този един такъв скрит страх да започнат, използват като оправдание факта, че имат нужда от неща, от които реално нямат нужда, и затова чакат, събират пари, купуват и все пак не започват, защото не разбират, че това, което им трябва, не е инструмента за да си свършат работата, а е решението да си свършат работата. Да, абсолютно. Естествено, има нужда от някакви минимални инструменти, оборудвания и така нататък, но пример, който давам аз, е с камерите, които използваме. Много хора казват, че тези камери въобще не са професионални и са на много ниско ниво. Което всъщност... Много са хубави камери. Което между другото е факт. Не са на високо ниво, но тези, които имат камери на много високо ниво, пък никога не съм видял да правят нещо такова. Да. Разбираш, значи, наистина ли ти трябва да инвестираш тези пари в това нещо? Или, нали, оформим като въпрос, който според мен хората трябва да зададат, наистина ли трябва да направиш тази инвестиция или го правиш, за да забавиш още процеса на стартиране, защото те е страх да стартираш. Има хора, които ги е страх да стартират, защото ги е страх от провал, а има други хора, които ги е страх да стартират, защото се страхуват от успех. Да. Което е много по-скрито вътрешно чувство, защото те никога няма да го осъзнаят, да. Но много хора ги е страх да стартират заради страх от успех. Да. При теб имаш ли някакъв страх? Продължава да има всеки ден. Просто... От успех или от провал? И от двете. Значи, и от двете. Страх от провал, от гледна точка на това дали правя нещо, което изобщо се харесва, дали изобщо дали клиентите ни харесват или примерно си купуват веднъж или няма да си купят повече. Това са неща, които наистина за всеки, който прави продукти или който предлага услуга, това са неща, които няма начин да не ги изпитваш като страх. Mm-hmm. Просто и не е нещо, което изчезва, честно казано, хора, просто всеки ден си живееш с него, но почваш да се чувстваш доста по-комфортно и ти е малко по-окей да си казваш, че... Може би въпрос на свикване? Да, просто свикваш да си казваш, че това са малко нерационални страхове и че реално имаш достатъчно емпирични доказателства, че това не е така. Какви доказателства? Емпирични. Ами от опит, смисъл доказателство от опит, който имаш. Ясно. В нещо, мисля. Предполагам, че означава. Да, сега интернета ще ме нахейчи, но мисля, че това означава. Иначе звучи добре. Окей, виж, иначе, да. Само да се върна за другата част на въпроса. Страх от успех. Мисля, че при мен специално в моята сфера, страхът от успех е по-скоро това, че примерно ще получиш някаква огромна поръчка от някъде, която не можеш да реализираш, че някакси не можеш да се справиш с нещо, което ти дойде като някаква готина възможност. Но пък в крайна сметка нека да идват такива възможности. Просто пак е такъв нерационален страх, който трябва да си казваш, виж какво, това го правиш, все пак с цел успех, правиш го с цел да се развива самата марка, самата фирма и така, това са хубави неща. Така че и двата страха ги има, просто така, понякога наделява единия, друг под другия. Може в крайна сметка въпрос на сигурност с тия страхове. Не е въпрос на това да изчезнат или да ги... Ти ги преодоляваш, но не защото те изчезват, а просто защото си казваш, еми, да, това ме притеснява, обаче няма много време за чудене, дай да почваме. Да, именно, просто наистина забелязвам се понякога в ежедневието, че стоя и примислям нещо и в един момент си казвам, добре. Колко време? Наистина, буквално си поглеждам часовника, че мисля вече за някакъв проблем 10 минути. Добре, за тези 10 минути, ако си бях захванала с този проблем реално да го реша, той наполовина ще реши. Добре, обаче, според мен, момента в който цялата тази бизнес идея, идея за бранд, или както ще всеки да си го нарече, си усетила, че наистина започва да се реализира, предполагам, че било първата продажба. И ми е супер интересно първата продажба, какво е била? Продава си
кашон сапуни на магазин, който да ги продава, или се продава едно сапунче на някой, който решил да ти плати, като може да е била майка ти или баща ти, или може да е бил познат, или е напълно познат. Не знам, супер интересно ме първата продажба как е станала. Ами, значи имам някакси две, сега като ме питаш, имам два момента, за които се сещам. Единият момент е, когато продадох няколко сапунчета на една моя близка приятелка, която просто държеше да си ги плати. Просто аз си казах, че още не съм готова да пусна продукти на пазара, че още всичко е в етап разработки. Тя каза, не, това е труд, трябва да се заплати, и си дадох и буквално две сапунчета, тя си плати паричките и сега съм си ги сложила в една рамка, между другото, просто като... Не знам и аз като какво, просто като някакъв такъв специален за мен момент. Просто защото наистина се почувствах много приятно от цялото преживяване. И тя дори няма да се сети сега, ако я кажа. Но да, това за мен беше много такъв, много мил момент. Другия момент, за който се сещам, е реално решихме да стартираме на един базар за ръчно изработени предмети, продукти и така нататък. И реално това ми беше първия контакт с хора, които не са ми в близкото обкръжение. Непознати хора реално, и за мен това беше наистина теста, тези продукти дали изобщо имат място на пазара, защото до тогава правиш проучвания, правиш някакви такива, как да го кажа, правиш някакви анализи все пак на пазара и смяташ, че има място този продукт на пазара. Но до момента, в който реално ги предложиш продуктите на хора, които не те познават, нямат причина да си купят от теб, защото те харесват да по някакъв мили начин. Да, да, те си абсолютно нормални ходещи си хора напред-назад, които идват тук и виждат това продукт и си го виждат за първи път. И да. Нормални ходещи си хора. И така, наистина беше интересно изживяване за мен. Сапуни? Там продадохме някакви сапуни. Аз бях супер въодушевена, че съм изкарала примерно 80 лева за деня като оборот. И споделих в края на деня моето въодушевление с моята колежка, която стоеше до мен в този уикенд. И тя ме погледна само и ти какво мислиш, че това са много пари ли? Защото тя ми каза, нали, че... Тя просто ми каза, че това е супер слаб пазар, реално. И че по принципа са доста по-големи са оборотите. И аз такава, о, вау, това е много хубаво занимание, значи. Това в кръга на шегата, нали? Просто много е... Да. Много са различни изживяванията на базарите, но това е съвсем тема за съвсем друго видео. Но просто за мен този ден специално беше много... Много някакси надъхваш, много обнадеждаваш, защото наистина видях хора, които не ме познават да си купуват продуктите, и за мен това беше просто готин знак, че може да продължаваме. И същото, значи това беше април 2018. След това, вече лятото, успяхме да се договорим с два магазина в София, в които пред които да продаваме продуктите. И след това добавихме още един и някакси така потръгнаха нещата вече малко по... Как да го кажа? Малко се чувстваш по-професионална, когато работиш по този начин. Иначе, когато работиш директно с клиентите, някакси се чувстваш много... Поне за мен... Някакси personal trait. Много е, да, лично е самото изживяване и наистина се чувстваш като хендмейкър по този начин. Когато работиш през магазини, наистина започваш малко да наблизаш и в търговския елемент на цялото... цялата дейност, така да го кажем, просто започваш да се договаряш за търговски отстъпки. А ти всъщност един магазин, ти трябва да го продадеш, в смисъл, трябва да убедиш човек, който взима решенията, именно, че този продукт той ще го продаде. Да, в смисъл, да. Не е въпроса просто на много хубав продукт е... Супер измен си, да, ще ми продава го, но той да го продава, нали, има си два начина. Единият да го ставиш на консигнация, а другия наистина ти го платят. Да, да. Но и в двата случая, дори при първия случай, въпреки че те не ти дават никакви пари, те вземат място в магазина си. Абсолютно, и ако нямат някаква истинска надежда, че го продадат този продукт, само им пречи. Да, абсолютно. И ги вкарва в някаква отговорност към този продукт, който не е техен, ама пък го продават и не е толкова лесно, колкото звучи, направих си продукти и сега
някъде там по магазините. Именно, и всеки магазин си носи, точно както казваш, отговорности към клиентите, защото те искат да предложат на клиентите само качествени продукти. Те също не искат да имат сблъсъка с клиенти, които примерно са недоволни от продукт, който си купили от този магазин, защото това им подронва на тях все пак репутацията. Mm-hmm. Те искат да предоставят на хората, които ходят там, да, богат избор, но също и избор на неща, които смятат, че им харесват. Така че просто за мен това си беше чест просто, наистина, че някой е решил да ни се довери да предложи наши продукти вместо нас на техните клиенти. Mm-hmm. И до този ден ги виждам по този начин нещата. Не работим все още с вериги, нали, по-голям тип, как да го кажа, магазинни мрежи и така нататък, но все още ги виждам по този начин нещата, когато влизам в преговори с магазин или с някаква онлайн платформа и така нататък, mm-hmm. че наистина този онлайн търговец или физически търговец избира да се довери на нас, че ние все пак ще им предположим добър продукт, че ще бъдем коректни финансово, че всичко ще бъде както трябва и влизаме в едно партньорство. Аз съм гледал доста интервюта, слушал съм подкасти и съм свикнал да извличам много стойност, но си давам сметка, че не е толкова стойностно да говорим за хубавата част на нещата. Да, интересно е, ти си създал един много готин продукт по готин начин, с готина история, обаче мисля, че ако реално искаме да дадем стойност на хората, които ни гледат и те по един или друг начин имат нещо общо с бизнес и ако в бизнеса не се допускаха грешка, света ще е много по-различен и затова искам да те питам, ти какви грешки си допускала? Странен въпрос, знам, защото в принцип хората ти питат добре как успя, в какво успяваш, с какво си спечелила, примерно, в какво си победила. Mm-hmm. И е странно някой ти пита добре какви грешки си допуснала. Обаче аз мисля, че това е супер интересно. Къде си се подхлъзнала? Да, мисля, че е доста полезно за повечето хора, които или тепърва стартират, или просто има интерес на темата като цяло. При нас... грешките като цяло, може би неща, които, както казах малко по-рано в разговора, неща, които просто отнемаха много повече време, отколкото реално беше нужно. И мисля, че от към това, примерно да го реализирам целият този проект, може би може да съкрати времето на разработки на половина. Просто ако си бях направила някакъв план, буквално някакъв план и разчет на времето, което аз ще прекарвам и да имам някаква цел. Примерно ако си кажа сега е януари, искам до юни да имам това и това готови като разработки. Mm-hmm. Аз това не го направих и просто някак си изчаквах нещата да се случат, когато се случат. Значи може някой да ме бави няколко седмици, аз няма да го търся. Ти си чакаш, защото това е процеса. Това е процеса, аз го приемам като такова, но реално не стоят така нещата. Mm-hmm. Мисля, че реално ако искаш да реализираш нещо, има и много по-ефективен път да го направиш и наистина ако си създадеш, буквално седнеш и ти си напишеш някакъв план за реализация на проекта. Не звучи толкова трудно, просто не знам защо аз не го направих. Не виж, това, което си направила с... да визуализираш крайния продукт и да тръгнеш назад в плана, можеш сравнително реалистично да си направиш като някакъв таймфрейм, да. Защото не просто да имаш като рамка на това време или лимит на това време, а когато го имаш, можеш реално да измериш прогреса. Mm-hmm. Мисля, можеш да измериш забавиш ли се, избързваш ли или се движиш по план. Mm-hmm. И ако нямаш този таймфрейм, и това разпределение на времето за абсолютно всяка една фаза от проекта, няма как да го измериш. Абсолютно. И това е интересно, защото наистина начинът, по който си го направя, всъщност е много нормално нещо. Обаче в последствие си даваш сметка за това, че забавя. Забавя просто, защото нямаш никаква представа за времето. Абсолютно. Бързо ли става, бавно ли става? Има как да се направи доста по-добре и по-ефективно. Другото, което също... Това даже мисля, че е доста по-така сериозна грешка, която сега ще спомена, е просто, че не... някакси в един момент не мислехме достатъчно за клиента, колкото за това какъв ще е продукта. Значи бяхме много фокусирани върху това какъв ще е
дизайна на продуктите, как ще изглеждат, как ще ухаят, какви масла ще се държат, какви ще бъдат като концепция цялостно. Обаче някак си нямахме много представа за това какъв ще бъде клиента, кой ще ги купи. Не знаехме техните интереси какви са, какво искат от този продукт, защо го купуват, какво ги вълнува, какво ги притеснява. И просто това е за мен наистина основата на маркетинга и основата на продажбата и основата на това да имаш бизнес, наистина да разбираш какво е клиентът ти. Да. И просто наистина да вникнеш в неговото битие, да разбираш какво иска той от един ежедневен продукт, все пак сапуна си е нещо, което ти се ползва ежедневно. И наистина, може би, ако бях помислила за това първоначално, нямаше допусна определени грешки. Например, както ти казах и малко по-рано, аз мисля доста така конкретно за някои неща и губя представа за глобалната ситуация. С сапуните знаехме много добре, че искаме да започнем с определена по-екологична опаковка, което се пренесе доста лесно и в следващия ни продукт, който са едни малки травел сапунчета в алуминиеви кутийки. И вече когато започнахме да мислим за следващ продукт, някак си тогава нещата вече работеха малко по-динамично, вече бяхме в няколко магазина, вече имахме клиенти, които ни питате, нали, много сте готини, какво ново ще правите. И вече започва някак си да те увлича ежедневието, което си става супер динамично и нямаш толкова много време да седнеш и да мислиш стратегически за нещата. И някак си в един момент започнах да вървя малко на автопилот. Просто вършат се нещата, които трябва да се вършат от гледна точка на производство, на продажбите, на маркетинга и така нататък, но някак си загубих това стратегическо мислене за това какво представлява марката. И това в нашия случай доведе примерно доведе до това ние да направим продукта, лосионите за тяло, които не знам дали съм ви давала да пробвате, но реално тях решихме, че ни харесват като формула, готови са като продукти, искаме да ги покажем на хората, но не помислихме достатъчно за опаковката. И примерно останалите ни продукти, които са твърди, опаковани в рециклируема опаковки, които са и с много повече функции и така нататък, лосионите бяха опаковани, продължава да са опаковани в пластмасови бутилки, които са рециклируеми изцяло, но забелязваме, че просто клиентите ни, които са ни така основната таргет група от нашите клиенти, които са ни клиенти от самото начало, просто не им хареса аспекта на опаковката. Просто за тях не беше окей. Не беше може да същия стил, като останалите. Да, те просто не бяха окей с това, те са пластмасови. Просто много от хората ни казаха, да, много са хубави наистина като продукт, но не искам да го купя, защото е в пластмасова опаковка, искаме да е стъкло. И точно това е нещо, което ако си бях замислила малко повече от начало, за чисто така цялостния аспект на марката, какво тя представлява, какво тя иска да постигне, може би нямаше да го избера това като решение, а просто щях да си кажа, добре, не намирам хубави стъклени шишета на този етап, нека да потърсим още и да намерим правилното решение. Но понеже някакси, както казах, на автопилот подхождах към всичко, реших, не, трябва да ги изкараме, тези лосиони хубави са, нека да ги пуснем на пазара, нека да видим хората какво ще кажат за тях. И съответно избързах и намерих опаковъчно решение, което не е реално заедно с, така, как да го кажа, с което не е същата линия. Да, което не е в синхрон с реално останалата част от продуктовата гама. С бранда. Да, абсолютно, абсолютно. И сега реално се получава така, че ние трябва да вървим назад и да си оправим грешката, за да може да получим една такава цялостна визия на продуктите отново. И за мен аз това го отдавам точно на това, че позволяваш на ежедневието да те увлече, спираш да мислиш за това какво реално, как изглежда марката ти отвън, как я виждат хората, които не са вътре в, нали, в кухнята ти, така да се каже. Така, и това наистина води до грешки. Просто трябва понякога да отстъпиш назад, да погледнеш как изглеждат нещата и да си... Това ще ти помогне да избереш. Особено в такива ситуации, в които тогава ситуацията, която така аз бях създала, просто трябва да си кажеш, не, наистина, заслужава се да изчакаме в този момент и правилното решение ще дойде в някакъв момент, вместо да се избърза.
Mm-hmm. Но да, това е нещо, което си го виждам сега определено като грешка. И... Много интересна са... Може би твърде конкретен пример, както казах. Но... Не, не, обаче беше супер добър, точно защото е конкретен. Да, да. Не бързайте, хора, изчакайте. Да. Виж, вече ми хрумнаха два други въпроса, които ти задам. Първо, имаш ли хора, които да са на мнение, че цялата тая твоя идея е пълна глупост или безсмислено, загуба на време, загуба на пари и момче, хвани се на работа? Да? Да, определено. Много хора. И основно защото смятам, че и аз не можех да им комуникирам много добре какво искам да създам реално. А и малко или много това е малко нишов продукт. В смисъл, това е нещо, което не е мас-маркет, като да кажем... хляб или кашкавал или сирене или кисело мляко. Просто говорим за един доста нишев продукт, който не голяма част от пазара реално ще има интерес към него и още по-малка част от пазара реално ще го закупи. Така че се получава малко една такава инвестиция в един малък сектор, който ти знаеш, че той ще остане малък. И вече възможностите за развитие, след като примерно тук си... и си стъпил на пазара и вече си добре познат от хората, вече възможностите за реализация са и в чужбина. Но наистина това е нещо, което от самото начало знаеш, че няма да покориш някакви върхове на економиката. Няма да избухне във всеки дом да има, или в 40% от българските домове да има такъв сапун. Няма как да стане. Да. Така че хора, които са с такъв тип мислене, които примерно когато започват да правят нещо, смятат те какво ще извлекат като полза или като буквално като печалба от тази дейност, която започват, те нали, нормално да бъдат от самото начало да бъдат супер скептични и да бъдат доста така негативно настроени към цялото нещо. Това го разбирам, нали? А това те повече те мотивира или за моментите е демотивирало? Ами, малко бях неутрална, честно казвам. В смисъл, когато са хора, които са много близо до мен, до някъде ме мотивира да им покажа, че не, вие не знаете за какво говорите, аз това ще го направя. Обаче, когато са хора, които просто с които си споделям, нали, инициативата и проекта и така нататък, и те, примерно, ми казват, това няма да стане, еми, окей, нали, благодаря за коментара, но... Реално фирмата ни стартира поради много причини, но в момента визирам, в момента сещам за двама души. Единият за болекаря ми, който ми каза, тези неща в България няма как да работят. Ага. Вторият едно момче, което чието име дори не помня, пътувахме в една кола. Отивахме към селото на Вуйчо ми, имаше малък пожар в къщата му, трябваше да помагаме с възстановяване и така нататък. Разказах му супер вълшовено за идеята си, той каза, много готино, много хубави неща си постигнал извън България, обаче в България това няма да проработи. Един много добър приятел от детството, който ми каза, ако направиш нещо такова в България, хейтерите ще зидат. Тия хейтери, бе. Да. Може би тези трима души толкова много ме мотивираха. В смисъл, нищо няма да стане като ти да им натрия носа и кажа, ето виж, че успях и че няма такъв проблем. Не, обаче вътрешно си дадох сметка, че наистина много хора мислят точно така. И не знам, някаква вътрешна мотивация ми даде това нещо, освен и много други причини. Естествено, първите фактори, за които сещам, са точно тези трима души, които по един или друг начин в една или друга ситуация бяха толкова убедени, че сравнително елементарната идея, която аз имам, е напълно реализуема и няма защо човек да се страхува от било то хейтери, било то липса на пазар, защото това, което ние правим също е доста нишово. Глобално погледнато ние сме дигитална агенция, но главните продукти, които продаваме, са толкова нишови, че не знам дали в България реално има друг, който предлага точно това. Да. Но това пък ми се стори най-интересното нещо. Защото да правиш нещо, което много други правят, някакси за мен, аз вече губя интерес. При самата идея. Да. Вече губя интерес. Аз пък се изтощавам, когато си представя, че ти си в директна конкуренция с също, толкова много други също, хора. Ти влизаш в една вече дефинирана игра и конкуренция, както ти казваш. Аз затова не вярвам в конкуренцията, защото
конкуренция имаш, ако ти се опиташ да се намърдаш там, където вече има много хора, които предлагат услуги и ти се опитваш да се конкурираш с тях. Ако ти се фокусираш върху една главна услуга, която никой друг не се осмелява или не знае как, или просто не иска да предостави на пазара, ти не се конкурираш, ти нямаш конкуренти. Буквално през една врата имаме колеги, ние наричам конкуренти, но повече хора биха ги нарекли конкуренти, защото те също занимават с видео, също носят камери, даже понякога излизаме и те носят същите куфърчета като наши, защото използват също оборудване. Да, да. Аз никога не ги виждам като конкуренти, никога не мога да си представя, че нали, някакси бих се почувствал гадно, ако ги видя да работят с някой и да си кажа, това може да бъде моят клиент. Да, да, наистина. Не, нашите клиенти никога няма да бъдат техни клиенти, техните клиенти никога няма да бъдат наши клиенти. Обаче, скачвам на другаде. Ти си супер динамичен човек. На практика, и без да проявявам неуважение към хората, които със сигурност са ти помогнали, са били сапорт за тебе, но на практика най-голямата част от всичко това се го създава ти, нали? Ами, да, аз винаги със обичам. Със сигурност имала помощ. Да, винаги обичам така да благодаря на хората, които са ми помагали, да, защото да, нищо не мога да кажа, че съм стигнала сама, но да, наистина, за това така е. Най-вече ти движиш нещата, менажираш всичко това. Да, абсолютно добре. И като го съчетаем с това, че си динамичен човек, тук ми изниква в главата една тема, която често в моят живот изниква. И то е бърнаута. Ти колко често достигаш до бърнаут? Бърнаут е истински. Или първо дефинираме какво е бърнаут. Айде го си не учи. Не знам, ако тук ме разбрах, като казах бърнаут, ако ме разбрах, значи... Да, изцяло те разбрах, просто мога да кажа аз как го усещам. Просто какво е това за хората, които не знаят какво е? Но усещам го като една такава емоция, която те кара да не предприемаш никакви действия, поне аз, това е в моя случай. Mm-hmm. Просто буквално се чувстваш като парализиран, казваш, че аз повече не мога с това да се занимавам. До тук съм, край, хвърлям всичко, пускам, зарязвам и бягам някъде да хващам друга професия. И това ти е една такава нещо като идея, която се заражда в главата, която знаеш, че няма да се случи. Знаеш, че това е нещо, което няма да си заставиш многогодишния труд, който си положил до сега и да хвърлиш всичко на вятъра и да тръгнеш да правиш нещо. Не, че е лошо, който иска може да го направи, но нали, не е нещо, което аз го свързвам с бърнаута. Просто бърнаута е това усещане, че искаш да оставиш всичко, защото просто ти е... Твърде ти е тежко всичко, твърде ти е много, твърде емоционално си въвлечен в цялото нещо и нямаш грам време реално да отстъпиш назад от ситуацията и да оцениш хубавите неща, които имаш. Mm-hmm. И си въвлечен в едно постоянно решаване на проблеми, понякога можеш, понякога не можеш. Като тези проблеми, точно когато си накосан да достигнеш бърнаут, си кажеш, сега тук трябва да спрат тия проблеми, точно когато се сипва два пъти повече от нормалното. Буквално и ти нямаш вчера, капацитета вече да го решиш. Да, ти осъзнаваш, че няма как да получиш напред. Буквално вчера бях вкъщи, бях в невероятно добро настроение, не защото бях в добро настроение, защото се насилих да бъда в добро настроение, защото реално вътре в себе си изникна една мечта. Да зарежа всичко, да се направя копхаус, знаеш какво е? Не! Кирпичена къща с брутално готин модерен дизайн. Да, да. От кал, слама да. И дърво. И да живея в гората. Е така, и цял ден си мечтаях с това нещо. Естествено, не позволих това да се проличи. Жена ми дори ми каза, какво е това, какво е настроение днес? Що съм в такова настроение? Аз бях толкова добро настроение, защото просто си давах сметка, че виж, какъв е смисъл да скапваш жени на другите хора, обаче аз вътрешно бях просто смазан вчера. И още вечерта вече започна да се вземам, днес сутринта още повече, но при мен веднъж на 2-3 месеца има някакъв такъв момент, в който просто са ми прекалено много отговорностите. И в този момент се замислям, добре, тези хора, които да знам, които цял свят ги познава, огромни предприемачи. Ти представяш какво е главата на Илон Мъск, на Стив Джобс, Бог да го прости. Да. Нали, ти представяш се в неговата глава какво е било,
по цял ден скача някакъв тип и ти казва, а този микропроцесор сигурен, другия казва, а дисплея, и третия казва, а между другото много пари сме похарчили, и третия казва, кафен си искаш ли, и тебе ти иди просто да вземеш едно мачете и да избиеш всички. Как стигаш до тая фаза и как се измъкваш от тази фаза? Ами от предишни така, такива усещания, в които съм изпадала, такива моменти, установявам, че просто имам тенденция да се претоварвам аз самата и си давам сметка, че наистина никой не ми ги налага тези задължения, които аз сама се създавам. Просто мисля, че от свръхамбициозност понякога прегарям буквално. И в един момент съм се опитвам да се науча напоследък, просто да си установявам някакви граници. Просто да си въведа някакво работно време, да си кажа, че напълно е нормално повечето дни просто да приключиш работа, да кажем, в 6 и да се прибереш, да си бъдеш съпруга с кучето, да гледате филм, да хапнете вечеря. Това са нормални неща от живота. Иначе предишни години, особено когато с началото започваш, стартираш, трябва да го реализираш това нещо, имаш някаква такава енергия, която е неспирна. Тя просто блика в теб и ти си способен да работиш денонощия без да спиш. Обаче просто не е здравословно. И това забелязвам, че наистина, като се замислям назад във времето, да, може да съм била супер енергична, обаче тези периоди на супер много енергия, супер много работа, винаги след това се последват от периоди, в които аз просто съм зеленчук няколко дни. Окей, мисля, че го дефинирахме достатъчно ясно, мисля, че хората разбират какво е, но ти как си защо това? Айде, ти си първа, след това ще ти кажа... Добре. Ще обменим опит малко. Да, ще обменим малко опит. Как се измъкваш от тази ситуация, от тия тъмни мисли, странни? Да. Да, да. Ами, в началото много ме плашиха тези мисли. Наистина си чувствах се неблагодарна, буквално. В смисъл, чувствах се, че толкова много и аз съм постигнала, и други хора са ми помогнали да постигна. И в един момент аз просто искам да зарежа всичко и да избягам. И се чувствах супер виновна от тези мисли. И борбата... Ето съвпадаме. Къща в гората. Къща в гората. Каква гора, бе? Стой тук и работи. Реално се опитах да видя нещата малко по-рационално. Просто малко по-малко емоция, да ги погледна малко отстрани и да си кажа, че наистина това са мисли, които ме намират, когато съм наистина в много изморено състояние. Просто наистина физически и психически изцедена, емоционално изцедена. Просто нямам грам трезво мислене в момента. И просто си казвам, че наистина трябва да се наспя. Ако трябва 2 дни, мога да спя. Но просто си го налагам това като нещо, което трябва да направя. Да поспя, да се отделя, ако има възможност как от работата. Примерно за един уикенд. И просто да се върна след това с малко по-отпочинали... С по-отпочинал мозък някакси и с малко повече сили. И тогава просто да видя как ще чувствам. И наистина винаги, когато успееш да си дадеш малко време да починеш, се върнеш към работата, първо, че си малко по-зареден с идеи, по-зареден с сили, така да се справиш с нещата и виждаш, че наистина тези проблеми, които примерно предишната седмица сте се виждали супер нерешими, изведнъж те някакси се подреждат сами. И да, основното, което аз правя е да почивам. Не винаги има как. Примерно, ако усетиш, че в края на понеделника просто света ти свършва и наистина нещата са много зле, просто няма как да си кажеш, утре край отивам на почивка на спа някъде, аз тук трябва да почивам. Не става. Просто си казваш, добре, дай да избутаме тази седмица, да дойде петък и после ще почиваме 2 дни и ще се опитаме да си оправим главичката и обикновено се случва. Просто иска се малко... Така, малко търпение и нещата се оправят. Мисля, че вярата. Правило. Просто вярата, че това е моментно състояние и че това не е нещо, което е перманентният state of mind, така да се каже. Да. При мен е доста... Предполагам, че през всеки е така, но... При мен, когато наближава тази фаза, аз го усещам. И знам... докъде ми е границите. Знам, че още 2 дни мога да натискам гъста и след това трябва да спра задължително. Странното е, че в повечето случаи, точно тогава изникват повече проблеми от нормалното, повече нужда аз да бъда отговорен, а точно в този момент последното нещо, което искаш е отговорност. Да. Ти не искаш да поемеш отговорност, искаш да... Просто никой да не те търси за нищо. Да. А точно тогава така се случва, в повечето случаи. И трудно се измъкваш. И когато не успея да се измъкна,
чувството в мен е като, че това, което правя, няма стойност, mm-hmm. няма смисъл, че всички хора, които ми се доверяват за това, което правя и са с мен в цялата тази бъркотия, ги подвеждам или ги карам към нещо, което е супер неизвестно и опасно и несигурно. Mm-hmm. И че какво да правя след това? В смисъл, когато всичко това в живота ми приключи, аз какво ще правя? Много мрачно усещане. Да, много мрачно усещане. Но абсолютно съм на същото мнение и може това да не е правилно за всеки. Всъщност най-вероятно не е правилно за всеки. Да. Но за мен също това, което имам нужда, е от ден-два буквално лентяйство, mm-hmm. и никаква отговорност, с риск да създам проблеми, примерно мога да спра телефона, да. С риск да създам проблеми с клиент или с който и да е, но ако аз не си взема това време обратно, колкото и да вдигам телефона на клиенти, аз няма да мога да им разреша проблемите. Абсолютно. И това, което ти разказах, ми се случи вчера беше сряда, днес е четвъртък. Много рядко чакам дори уикенд да се почина, защото аз обичам работа, mm-hmm. обичам всичко, което правя. Искам да имам все повече време да работя, всъщност го съкръщавам точно по същите причини. Да. Около 5 до обяд напускаме офиса, прибирам се вкъщи, прегръщам целувам жена си и някакси гледам всичко това да остане тук. Не е лесно, защото аз имам желанието да продължа да работя. Да. Но и повечето пъти имаш и енергията, между другото, да караш до 9, 10, 11, доколкото е нужно да се свърши работата. Да, само че за да приключвам в 5 след обяд, аз започна да ставам в 5:30 сутринта. Доста редовно, всъщност, за да мога пак да си имам тия часове за работа. И много често, като се пробира, съм смазан. Но няма значение, въпросът е, че истинска почивка... защо казах, че за някои хора не е това начин? Защото за някои хора те имат нужда от пътуване. Примерно да отида до друга държава, на екскурзия. Мен това би ме смазало. Mm-hmm. Ако аз съм в момент на бърнаут и трябва да направя някаква екскурзия... да организираш пътуване и да спираш багаж и децата, жената, кучето... Да, и всеки трябва да е доволен. Аз искам просто да мисля за това как да не мисля за никой. Но за някои хора знам, че почивката тип екскурзия, пътуване, нещо такова, им помага много и ги презарежда. Мен това ме изтощава. Да, аз съм по-скоро от твоя лагер. Да, мен ме презарежда това да лентяйствам, да се сгуша на топличко, ако е зима, и да си пусна да изгледам някой филм. Защото mm-hmm. в нормалното си ежедневие аз нямам времето дори да се насладя на един филм много пъти. Буквално с жена ми гледаме по един филм на два дни, защото не успяваме веднъж да го изгледаме. Да. Ние заспиваме на един и го доглеждаме на следващия. Точно. Такъв тип ситуации. Да, познато. Но тази почивка, тип лентяйство, напълно по безотговорен начин, просто си починеш да не мислиш за нищо, това е нещо, което и мен ме измъква и възстановява много бързо, mm-hmm. но всеки може би трябва да намери неговия си начин. Но смятам, че наистина трябва да внимаваме с това нещо, защото ако прекалено често започне да се случва, ме случва на 2-3 месеца. Mm-hmm. Естествено, това зависи от натовареността на работа. Не просто, защото съм станал с такова настроение. То се натрупва. Но ако започне да става често, може би човек е хубаво да се замисли дали това, което прави, ще може да продължи да го прави. Или тика към някаква посока и ако тегли чертата, ще се даде сметка, че няма да стигне. Просто да. Той самия няма да може да издържи. Малко е странно, малко е рисково. И е, защото замислиш се, че хората като нас, предприемачите, от една страна се борим с реалността, която са реалните проблеми. Mm-hmm. От друга страна се борим с негативните очаквания на другите хора, които не вярват понякога в нас, mm-hmm. Дори да не са толкова близки, просто като знаеш, че някой не вярва в потенциала ти, някакси имаш още едно нещо, което ти виси на главата. Da. Не, че мисля постоянно за хората, които не вярват в способностите ми, но някакси като двоен живот играем и като се прибереш вкъщи, пак трябва да изглеждаш като човек, който отишъл на работа и се е върнал. А работата ти не е такъв тип. Да. Днеска за първи път в живота ми се случва от 7 сутринта до 10 сутринта. Това са 3 часа. Аз бях провел 10 или 11 телефонни разговора. Да. Доста са.
Един от които беше 2 часа. Значи останалите бяха в рамките на 1 час. Да. И това е супер странно. Аз по принцип мразя... Интензивно е. Да. Не е така всеки ден определено. Да. Още по-малко в такъв таймфрейм, обаче има и такива дни. И няма как да обясниш, и няма и смисъл да обясняваш на другите хора, че това е нещо, с което не просто така ставаш и успяваш да се справиш, а то иска някакъв вид подготовка, психическа, емоционална. Някакси, като че ли играем двойна роля. И, да, и другото интересно е, че ние буквално, както казваш, нали, първо, че се борим с проблемите на реалността, значи всеки бизнес е обвързан с определени задължения, определени проблеми, които се получават време на време. Ние обичаме да си създаваме проблеми, просто защото ти реално създаваш някакъв продукт или услуга и ти... Който разрешава проблем. Да, да, но който, да, който разрешава проблем, и така че това е естеството на работата, именно да решаваш този проблем. И отделно ти създаваш проблем и с отгледна точка на това, че това твое така, творение или услуга или каквото и да предоставяш, ти трябва да го да разказваш за него, да го маркетираш, да го показваш на хората. И това в началото няма да е успешно. Просто освен ако не си някакъв супер готин маркетолог и всичко ти идва така супер отвътре, просто няма да бъдеш overnight. Да, няма да си overnight success, така да се каже. Mm-hmm. И просто нещата ще стават много бавно и много трудно. Или не толкова бавно и толкова трудно, но реалността е, че може би ще ти се струва доста трудно. Най-вероятно ще стане доста по-бавно, колкото всеки планира. Да, абсолютно. Това е на 100% даже така. Книга казва се The 10X Rule. Правилото за умножаването по 10. Да, абсолютно. И наистина ти буквално си създаваш всички тези буквално дерзания, които ще ги имаш това, че твоята услуга или твой продукт, който много си се борил да го създадеш, не може да го продадеш. И това е допълнителен проблем, който ти не си го имал, който не е обвързан с бизнеса ти, както е в сегашната си форма, ти искаш да го развиеш. Така че ти искаш да стигнеш една точка А до точка Б или С и съответно тези неща идват с много повече проблеми и понякога точно там идва това надценяване, че ти наистина искаш да го постигнеш това нещо, обаче наистина се надценяваш усилията и понякога оттам идва и знаеш кое не е страшното? Че ако се замислиш, сигурно, че няма да стане никога по-лесно. Не. Защото като стигнеш до точка С, ти няма да спреш там. Не. В смисъл, никой човек със всичкия си няма да спре на точка С. Всъщност, може би човек, който със всичкия си ще спре на точка С, който сигурно там няма да спре. Да, и колкото и да искаме да стане по-лесно, няма да става по-лесно. Но наистина да, обичаме да си създаваме работа и в един момент поне за мен съм установила, че трябва да имаш някакъв баланс между текущи проекти и нови проекти, защото имам много лошия навик да работя върху много-много неща едновременно, което не води до никаква продуктивност, просто води до заетост. Води до заетост, но не реално до продуктивност и до решение на някакви проблеми, така че наистина е хубаво, не знам какво е правилото за по принцип в тези неща, но просто гледам да кажем ежедневието да бъде, да кажем, 60-70% с текущи работи и 20-30% нови неща, върху които да работя, защото реално това ми е деня. А не как си представям моят ден. В смисъл, аз винаги си представям, че си блокирам в дневника, да кажем, за деня, си блокирам няколко часа, които са за бъдещи разработки. Това не е така. Значи реалният ми ден е обвързан с реални задачи и реални задължения. Аз колкото и си представям, че ще ги намери няколко часа, просто няма как да знам. Прекарвам време в мечтане, докато си пиша задачи за следващия ден. И знам, че това няма да задачите, които аз реално ще успея да осъществя в следващия ден. Няма нищо, аз се мечтая и се чувствам добре да ги напиша. Приятно така си упражняваш ръкописа, да. Искам да питам нещо. Може би последен въпрос, защото не искам да поставим граница на този формат, ама пък и да не го правим прекалено дълго за хората. Какво можеш ли да измислиш някакви такива съвети, може би идеи, които идват в знанието в момента за хора, които са в фазата, в която си била ти, първоначално като ти е хрумнала идеята за Баба Сопари. Mm-hmm. Човек, който в момента просто има идеята,
Може да са концептуални съвети, може да са практични съвети, нещо, което отвътре ти идва. Сега сетиш, че за първи път споменахме марката. Нашата марка се казва Баба Сълпари, сега да ви кажем в края на видеото. Аз също сетих, че ние въобще не споменахме сапуни прави. Да, това са, да. Някакви там сапуни, Баба Сълпари марката. Ще ми правиш после логото и ще го сложим на видеото. А, така. Ами, като съвет... Значи, може би така ще наблегна нещо, което казах малко по-рано в разговора. Просто мисля, че като хора си имаме добра интуиция за това какво би проработило и какво не би проработило. Както, примерно, аз и ти имам интуиция за това, че нашия ден не е толкова празен, колкото си мислим, обаче решаваме да си блокираме много задачи в него. Но мисля, че много хора имат усещане за това какво искат да постигнат, каква е тази идея, тази концепция, която имат в главата. Просто някак си мисля, че сами си тровим някакси чистотата на тази концепция с страхове и с притеснения за мнението на останалите, както и по-рано си говорихме. Примерно, ти си споделяш съкровената мечта, идея и така нататък с близките хора, те ти казват, не, това няма да стане и ти ставаш един такъв унил. Ами, има как да стане, просто всичко е, всичко наистина е въпрос на това как ще го направите. Просто не толкова какво е нещо, което искате да постигнете, а начинът по който ще подходите, какви ресурси реално имате, откъде може да поискате помощ. И наистина живеем в едно такова прекрасно време, в което наистина човек има достъп до супер много безплатни ресурси и наистина, ако имаш времевия ресурс, дори да нямаш финансовия ресурс, мисля, че можеш да направиш много. В смисъл, буквално сам със собствените си умения. И смятам, че основното е да го искаш. Просто ако желанието е там, ако мотивацията наистина е истинска мотивация, а не нещо, което за мен е горе-долу фалшива мотивация от типа искам да направя много пари. Смисъл... Да направя някаква далавера тук. Да, да, смисъл, не казвам, че фалшива мотивация, мисля, че има много хора, които са супер тежка финансова обстановка и ситуация като цяло и смятам, че това е супер добър мотиватор да искаш да направиш пари, ако си в тази ситуация, просто да искаш примерно да... Но как главният опасно. Да, да, примерно искаш да си погасиш заемите, искаш да си финансово независим и така нататък. Мисля, че това е супер добър мотиватор да работиш и изкарваш пари, но не смятам, че изкарването на пари и създаването на нещо са две неща. В смисъл, по-скоро мисля, че ако някой иска да бъде по-финансово независим, по-скоро е добре да намери работа, а не да създава нещо, защото са различни неща. Наистина, когато създаваш нещо, влагаш адски много време, влагаш наистина и финанси и просто възвръщаемостта не е ясна и не е ясно кога ще се случи. Може да бъде след месеци, може да бъде след години и ти няма как да го предвижиш това нещо. Освен ако не си нали, супер добър стратег и имаш много ясна цел какво и как ще постигнеш. Но примерно за мен това е нещо, което е трудно да се предскаже и смятам, че ако наистина някак си слагаш всичките очаквания върху този проект, върху тази мечта, която я имаш. В един момент, когато видиш, че тя не реализира както ти се иска или както иска да стане, ти просто я оставиш. Просто защото тя не знае чак толкова много за теб. Тя е била просто способ да изкараш някакви пари. И наистина смятам, че е хубаво, когато човек мисли за нещо, което иска да създаде, просто да се продрови малко по-надолу и да се запита защо го прави това нещо. Защото точно тази мотивация, истинската мотивация, остава с теб във времето. И когато наистина ти е трудно, когато имаш бърнаута, когато просто искаш да зарежеш всичко, просто някакси си спомняш защо си започнал това да го правиш. Това е нещо, което ти дава искрата на ново. Да, да. И наистина трябва да си да почувстваш това обратно връщане на сили, да можеш пак да си така, да се отвиеш от юргана, да станеш, да отидеш на работа и да продължиш да се бориш, да. Защото знаеш, защо го правиш. Добре. Така и така не споменахме много за Баба Сълпари в това видео. Къде могат хората да научат малко повече, да видят продуктите, да опознаят малко повече бранда,
в онлайн пространството? Къде? Така, можете да разгледате на сайта ни babas-soperi.com. Предполагам, може да линкнеш в видеото. Иначе там може да разгледате на сайта ни малко повече информация за нас, да видите продуктите, да се опитате да си представите как кухаят, защото това е основното, което е интересно при нас. Ако искате да ги видите на живо и сте в София, може да заповядате в магазините на Лайка, магазинът на Зоя, който е на улица Добруджа, и също магазинчето Gifted, което предлага много интересни подаръчета от всякакъв вид. За момента това са ни локациите. Окей, okay. Някакви социални мрежи? В Instagram може да разгледате снимки, може да видите как реже сапун, доста интересно. В Facebook също публикуваме доста интересни неща, така че заповядайте и там. Окей. Okay. Аз мисля, че разказахме доста. И аз така мисля. И наистина мисля, че стане интересно. Надявам се да ви е било интересно. За нас беше наистина удоволствие да си поговорим. Да. И да, смятам, беше забавно и много, много натурално, много органик. Да, успяхме да покрием доста неща и надявам се да сме били полезни и реално моята история да ви е вдъхновила и така, да ви успокоя, че е нормално да ви е страх и да не знаете какво правите в началото. Аз продължавам да не знам какво правя, но всичко е окей. Това е най-ценното, наистина. Всичко е окей. Защото хората са свикнали, когато слушат някой предприемач да говори, да говори за това какво е постигнал, как го е постигнал, колко е успешен и така нататък. Аз мисля, че е много по-ценно да говорим за проблемите. Да. Защото това е за което не се говори. Да, имаме ги всички. Изведнъж изглежда се едно... Всеки започва да се чувства се едно само той има тези проблеми. Просто защото никой не говори за тях. Да. Така че, мисля, че целта... Моята цел за днес е абсолютно постигната. Супер! Добре. И за мен беше супер приятно. Благодаря за поканата. И ако много искате, направете някакво предложение... За какво да бъде следващия път и можем пак да покарим Лина, тъй като така като гледам, има някакси натурален, как тук не ми се получи добре. Иска да кажа просто, че много натурално стоиш пред камера и разказваш супер искрено за нещата. Имам присъствие просто, камерата ме обича. Кава, спирай да снимаш тук, започвам да се излагаме вече. Изтрещаваме.